Телевизия Европа, гледате Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. През тази седмица, както стана дума в предишен сегмент от предаването, една от основните теми беше свързана с учебниците по история и изобщо изучаването на историята. Акцентът при тази дискусия падна върху начина, по който се интерпретира периода на комунистическо управление у нас. Някакси показаната носталгия, а може би дори и симпатия към този период в така, ще бъда максимално сериозен. Не служа с моя микрофон. Ами то вече аз си го включих сам, сега ще демонстрирам. Виждате, няма нищо написано, нали? Да. Така, ще се опитам да възпроизведа това, което казах от начало. Така, започваме. Телевизия Европа започва Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. През тази седмица една от основните теми, както стана дума в предишен сегмент от предаването, бе свързана с учебниците по история и преподаването на комунистическия период. В някои учебници се е прокрадвала носталгия, разбиране, съчувствие, да не кажа дори, о Боже, прости им, симпатия към комунизма. Темата за учебниците е, може би, доста сложна, защото организацията по подготовка и отпечатване на тези учебници на практика води до един спонтанен, неконтролиран плурализъм на гледните точки. Колкото и да звучи странно съчетанието контролиран или неконтролиран плурализъм. Когато обаче става дума за нещо неконтролирано и то се изразява в многообразие, можем да си представим как отделни симпатии, гледни точки или пристрастия си пробиват пъти, облъчват съзнанието на учениците. Историята обаче се учи не само от учебниците по история и не само в часовете по история. Ако питате мен, по история в много по-голяма степен, много по-плътно до съзнанието, много по-запомнящо се влияе от литературата. От онази колоритна литература, от онези образи, които биват разработвани от писатели и които засягат преки спомени, впечатления, морални оценки за отминали периоди. Българската литература, може би поради една по-скоро количествено натрупана гузност у авторите, поради това, че много от тях бяха принудени да творят в условия на реалния социализъм и за да им бъдат отпечатвани книгите, трябваше да правят компромиси. Определени елитни групи пък участваха в ловни дружинки на Тодор Живков и сега им е трудно да вземат завоя на антикомунизма. Трети пък просто някак си са се опитвали да пишат за цветенца, рози, езерца и рибки, защото никога не са били сигурни, ако правят политически сюжети, къде ще се ударят в бетонната стена на нова конюнктура. Има обаче един писател, който сега е мой гост, при това с още един мой гост, с едно момче, което никога няма да си отиде, и който предлага новата си книга с новели, незапочнат роман, издателство Фама, разбира се, всички от вас, които знаят азбуката, образованието в България е много високо, с изключение на споровете по историята, прочитат, че става дума за Матей Стоянов. Матей Стоянов, незапочнат роман. Матей Стоянов е единият от моите гости, а другият, както вече ви казах, момчето, което не си отива, Филип Трифонов. Всъщност не знам, като ви представям така, усмивка ли буди у вас, топло чувство или чувството на човек, който е прекалено възпитан, за да си каже какви глупости говори този, какво момче. Е хубаво звучи момчето, което не си отива.
днес си мислех за един вариант на момчето се завръща с... Още с, по-добре. С тази, с ученическата курка да снимем някакъв филм, така в тая роля. Ами аз първо искам да се извиня на зрителите, тъй като на моето място трябваше да бъде професор Калин Янакиев. Но той има проблем с зъбите в момента, който ще бъде отстранен следващата седмица. Ще му ги махнат всичките ли? Не мога да ви кажа, но ще може да се яви. И аз използвам случая тук да благодаря на доктор Антикаджиев, който направи моите зъби и сега мога да присъствам. Това скоро ли стана? Ами, не е скоро и точно затова искам да го поздравя. Доста време мина от тогава и издържаха така. Ще ми дадете изпитите координати, ще ми дадете координати, ще направя връзка. Винаги може да има нужда от такъв вид услуга. Разбира се, това за Калин Янакиев, това биха били два, може би различни, а може би и много сходни като типология разговори, защото вие пък сте човека, който артистично чувствате творчеството на Матей Стоянов. Ето, предишна негова книга също на издателство Фама, артистично лято, новели и разкази, които са много, много особени са с това, че ще се опитам да ги вплета в това, което казах за историята и за комунистическия период. Учебниците може да слагат различна гледна точка, но в една новела или един разказ, особено такива, които почиват върху реален спомен, реален живот, нещо преживяно, нещо, което е довело до истинска морална преоценка, човек, който ги чете, получава много по-пряка представа за онова време, нали така? Ще му дадем думата и на него, ние, разбира се, защото все пак трябва да стане ясно и че той е при нас, но сега малко говорим като в очакване на Годо, ще дойде ли, няма ли да дойде, ще му дадем ли думата, няма ли? Неминуемо ми идва, неминуемо ми идва мисълта, че Маркс беше казал, че може да научи за икономиката много повече от романите на Балзак, отколкото от видни икономисти, издали дебели трудове. Това, разбира се, не ме ласкае, но по-скоро аз възприемам моето писане като един катарис, като просто неща, които трябва да изчистя от себе си. Защото малко или много всички носим някакъв отблясък от най-меко казано от онова време. Мене, знаете ли, много интересен стил, какво ми прави впечатление? На пръв поглед едно такова равномерно писане, равен стил, равен, и в един момент се появява някакъв детайл, нещо, което е спонтанно появила се част, било от сюжет, било от спомен, и това е всъщност онази част, която преобръща мисълта и те кара да се замислиш за истинската стойност на това време. И си казвам така, значи, ако това беше писано преди 50 години, примерно комунистически разцвет, преди 50 години, 11-12 конгрес на БКП, нали, и се появи, да кажем, няма да се замислиш по този начин, както обаче сега се замислиш по този детайл, който преобръща, нали, който изведнъж се е появил и те кара да се замислиш. Те самите герои вървят точно към такива детайли, защото те не са тип победители. Те са обикновени хора и по-скоро стремежът им е да бъдат обикновени. Защото точно това се оказва лукс по това време, да бъдеш обикновен. Непрекъснато ни се говореше за милионите обикновени хора, дори някои тук агитатори, не знайки добре руски, казаха милионите прости хора. Обичният люди.
милиони простия люди. Така че, може би те бяха прави, защото искаха точно такива поданици, искаха. Но да бъдеш обикновен в тези години и да го демонстрираш, се оказа също някакъв лукс, за който трябва да се плаща цена. Обикновеното е един човек е да реагира нормално на насилие над неговото съзнание. Аз неведнъж съм дал пример така в разговори за тези манифестации, където те им смениха ритуалите. Ритуалите бяха вече не християнски, а езически. Понякога погазваха и езическите ритуали. Това да стоиш върху трупа на своя вожд и да махаш ръка, ами тези хора долу как се чувстват също? Това е една безкрайна усмивка, която ти изтръпват лицевите мускули и това, и в един момент пък някои други сега въздишат и си спомнят за друг момент, когато пресичат булевар Толбухин след манифестацията и отиват да пият три ръки в най-близката кръчма, в Грозд, да, примерно. И так, с навлъжени очи казват, какъв хубав колектив имахме тогава. Това е пък другия учебник по история. Да. Все едно, че си оставила единия там пред мавзолея с тези разкривени лица, които трябва да бъдат усмихнати и след това пресичаш булевар Толбухин, за да разгърнеш друга история, друг учебник по история. Това не знам дали се нарича лицемерие, раздвоение, но наистина едновременно съществуване в паралелни реалности. За актьор от мащаба на Филип Трифонов, как го преживявахте това нещо тогава и как сега усещате съпричастност към творчеството на Матей Стоянов? Това вид катарзис ли е за вас? За някой може е катарзис. За някой. Първо, като говорим за Матей Стоянов или за как беше? Ники Франсето Ярес. Не, не, автора на тримата, за Александър Дюма баща. Не може да говорим без за тримата мускетари да стане дума. В същия случай с Алекс Гут и Ники Франсето. Това е неговия първи роман, който аз като го прочетах и си казах, ако живея в нормална държава, сега трябва да го чета по радиото това нещо. И се оказа, че по това време сме живели в някаква нормална държава, защото една журналистка Силвия Чолева се съгласи в нейното предаване и изчетах аз на глави целият роман. Почнах да го пропагандирам, тъй като се продаваше само в една книжарница в София. Една ли беше книжарница някъде? По едно време ми излезе по-ефтино от него да си взимам това и да ги подарявам. Аз продавах ги по 5 лева. След това ходих с мое представление, имаме ли из чужбина за българи и там ги преднасям. И даже нашето запознанство с вас е, вие ли имахте рожден ден, може би аз съм имал рожден ден тогава, на май месец, и ви подарих неговите две книги в предаването. Беше там при Диана Бат, някакво, нова телевизия, ако не вече беше. Беше нова телевизия, така. Да. И аз се надявах от това да стане един рекламен бум, вие да попитате каква е тази книга. Аз какво направих? Вие прибрахте и казвам, дано поне да я прочете. Ето де. Не, Алес Гут и Ники Франсето, те са първата му книга, тя е съвсем друга. Отдавна, да. Аз ли съм бил това? Вие бяхте с една колежка, която мисля бехте и в Свободна Европа с нея. Свободна... Лора Крумова. Не. Боже, Господи, прости ми, кога да е била Лора Крумова? Значи друга жива. Вие въвеждахте в едно радио, тя още не беше по телевизията. Тя, Свободна Европа, не беше радио. Там на Витушка беше. Бъркаме. Да, Витушка беше радиото. Да, радиото, да. И тогава тя за първ път беше като стажант нещо. Вие разговаряхме с вас и тя беше устрани. И после видях, че вече в нова телевизия беше също тя, нали? Или не? Тогава с вас. Нищо не, това стана като... Това не е важно. Стана объркване, което ще доведе до въпроси. Добре. Но, на тогава, които нямам отговор. Но със сигурност те са... Ви оставих тогава книгите. Не мога да бъде аз книги...
И аз какво взел съм си ги... Вие взехте да не пречи на предаването, нали? Не стана въпрос. Това и викам, той ще ги прочете, после пак ще... Филип направи много за моята разказ. И както и да е, но този роман аз като го прочетох, тъй като това е за мен... Аз съм роден 47-ма година, да кажем, 3 години след окупацията на 9 септември. След революцията. Имаше един чичоконсул. След народната победа. Както е, аз се изразявам като един чичоконсул имаш, който наричаше окупацията. И това става въпрос за хора, които са родени няколко години преди, и то за софиянци, родени в София, преди окупацията, като Матей Стоянов. Значи, нашата разлика е 7-8 години. Аз съм израснал пък с сестра, пак в центъра на София, с сестра 40-та година. И в семейство, моя връзничка, където съм живял, в такова семейство, което също нямам нужда от катарзис, после да получа катарзис. Нали? Вкъщи се слушаше гласа на Америка и така нататък. И аз от малък знаех, че ще избягам от тук. Защо ми избягахте? Еми така ми се случи, че бях само дете с родители на улицата, нямаше къде да живеят те. И ако избягам, знаете какво става. Ако сполуча да избягам. А пък и ми тръгна кариерата и не съжалявам. Въобще много съм доволен от всичко, което е било. Аз се почувствах като част от този роман. И затова, защото няма такъв, няма писател в света, не само у нас, и в света, като Матей Стоянов, който запише за хора, родени в София, поколението в София малко преди окупацията. И това са хора, които, тъй като по времето на окупацията, една част от населението на София, което е коренното население, нали, избито, изчезнало, така нататък, на негово място идват, знаем кои, те не са изселени, аз не обичам да казвам селени, това са хора, които не обичат да работят и на село не обичат да работят, нали, те, работещите ги наричат колаци, те отиват по гората, както и пристигат тук, и те трябва да живеят в София. И изгонват другите и се натасят на техното место. Не са малки примери, имам моя колежка, много известна, която родителите изселени и на родителите на наш колега, който е по-голем и партиен секретар беше, са живели на техния апартамент, докато, нали, ги върнат и така нататък. И тогава след 9 се явява в София едно ново поколение от некореняци софианци. Такива. И вече тия, дето са отпреди това, или тия, които са останали, които не имат нищо общо с новата система, им е много трудно. Те са или трябва да избягат, или и те са си пожизнени аутсайдери. И той пише точно за такива хора, които са много артистични. Аз си спомням тия, в нашата махала имаше там Магарешкия рай, той е до бившата зоологическа градина, имаше един Вански, един Злато Куция. Те пееха на едни китари. Това е интересно, като казваш Коко, беше другият, който свиреше. Обаче след Вански казваше, аз не искам да свира, хората са седнали да си пият, аз ще им свира. Он я свиреше, но се оказа после, че той е към службите работил. И едно момче, което успява... Свири и пее. Свири и пее. И само с този случай ще спра. Така и това са като двамата, като Алес Гут и Ники Франсето. Единия тръгва по един път, другия по... Така че няма друг писател, който да е писал за това поколение, и за... тъй като са избрали хората преди това, както казвате, те не са могли да пишат, за те са писали за Цветенце, да се разбира хубаво, пък Вълка, Лошия и така. Тези герои, всъщност, те са от един вид патриархат, който си го знаем от разказите на Йовков, на Елин Пелин, от един вид патриархат, отиват в друг. Те са осиновени вече от държавата и това, като всички млади хора, се бунтуват срещу родителската воля, но тук вече има дори някакъв измислен родител, който те още за първи път виждат и такъв вариант на подчинението. И не са тип бунтари, по-скоро те си създават един паралелен свят, в който успяват така да си, дори да си измислят някакъв тип свобода. Като няма
чиста свобода, защо да няма пък да се наслаждават на някакво подобие на свобода. Аз винаги си го представям в такъв образ, една гледка останала от кой знае от колко години, едно напечено от слънцето шосе, никаква сянка и една пъпли, една магарешка кърлючка и в един момент някакво петънце от дърво край пътно и магарето се отклонява, минава през петънцето и си продължава след това по нагорещеното шосе. И какво е изпитало, дали е усетило прохлада, дали е запомнило тази прохлада, то си знае. В един момент си давам сметка сега, че е така си търсихме своето петънце свобода по някакъв начин. Или си го измисляхме. Нашето петънце, тук са новините, имаме си едно петънце, точно като куковичка в определен момент. Ку-ку новини. Дойде петънцето, гледайте новини.